банки. Камъни към банки са. По-ниско, да. Камъни към банки. Камъни към банки. Някакъв атмосфера. Да, то много често се вижда капака на колата. Да, като видиш, че слиза надолу, дигаш го нагоре. Нали, така сме го изкачили. Ай, това е интересно. Гледаш как се завиваш. Все едно се усукваш около стълб някакъв.